Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще трябва да чистим криминални сцени. По принцип, днес трябваше да играем на интернет кафе симулатора, но поради някаква причина сейфа не тръгва и доста хора са се оплакали от този проблем. И в момента не мога да си пусна играта. Така че ще трябва малко да почакаме, докато не оправят проблема. Преди да започнем, първо искам да ви напомня, че тази вечер ще съм наживо. Като точен час нямам реално, когато стигна ще пусна лайв. Така че ще ви очаквам в стрим канала. Разбира се, след като изгледате епизода на играта и ако ви е харесала, счупете лайк бутона, за да го видя, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да започваме. President Studio Presents. Така... You can work hard through your whole life, but sometimes even that's not enough. When a person struggles to make ends meet, it's easy to become desperate. Много ми е интересно дали ще показват как се е стигнало до тази сцена. One call can hold the power to change it all. But the question is, should you really take it? Непознат ми звъни за работа. Mr. Kowalski, I fucked up. Айде! Това изглежда интересно, добре. Не е просто отиваш и чистиш. А така... I'm here. I'm not. Sorry. I needed to bail. I have to be cautious. Are you serious? We had a deal. Just go to apartment 23. I hid the key near the door. You won't Добре. Miss it. Money is inside. Fine. Son of a... Апартамент 23. Is that how you raised your son, Paul? Майко мила, това ми изглежда като изоставена сграда. Кой ли е убил тук? Нищо, ние ще свършим мръсната работа. Апартамент 23. Кадеям? Това ли е? Как мога да видя? Добре. Аз тук ще набия 2-3 тупаника. Това е скрит апартамент. Какво ли мога да взема от него? How could anyone even live here? О! Бележка! Той я държи някакви животни, които не са позволени. Най-вероятно затова са го упукали този човек. Така, кеш! Probably somebody's entire savings. А така, еми да си ги е взел със себе си. What? Мразя себе си, но не днес. Този май мисли за самоубийство. Този трион... не мога да го ползвам. А, цигарки. За тук ще ми трябва ключ. А не, това е ключ. Someone's lucky keys. Добре. Взимам ги със себе си. Аз ще го открадна. Ха! Не знам какво мога да отключа с тези ключове, но... Опа. Щупих една бутилка. Така да се кача нагоре. Още една бележка. Хората, които живеят тук, трябва да напуснат до 90 дни, защото е продадено. Само че... Тъй като това там води директно към апартамента, на тук видях нещо. Искам да видя какво има насам. Може би ключовете ще ми влязат в употреба. Хайде, качваме се нагоре. О, картина! Мога ли да я разбия? Да, мога. Току-що унищожих някакво изкуство. Няма що. Искам да хвърля... Ето така, тази кофа боя. Не се разплюха, да му се не види. Така. Ето я и сцената. Тези май бая са се пердашили. И са ритали. Тук имаме моб. Вадим този моб. И започваме да бършем всякакви отпечатъци глупости, така че полицията да не види. А той мопа дали ми се цапа? О да, мопа ми се цапа. Въй... започнах да мажа кръв, това е яко!
А как мога да го измия сега? О-оу. Това е проблем. Може би ако сложа кофа... О, да! Трябва да слагам кофи. Така... Той кофата ще стане за смяна по някое време. А, така, почисти, почисти. Добре. Давай бързо, че... Има адски много кръв навсякъде. Тук би било по-лесно с гъба, обаче аз съм българин и ще го изчистя това нещо с мопа. Мали, мали, мали. Тя не знам какво са направили, ама... Тук положението е леш. Продадена сграда и веднага смъртен случай. Та му се не види. Надявам се после да радат как е станал боя. Чакай бе, чакай бе. Почистих само 12%. А пише, че има и тела. Тук е заключено. Ето го ключа. Добре. Мога да отворя. Тук има още един ключ. Чакайте. Ето така. 23-ти. Добре. Това е 22-ти. What? Аз до сега съм бил в друг апартамент ли какво? А не, това е 23-ти. Добре, добре. До безмозъчният идиот, който живее тука. Писта ми от тебе. Писта ми да слушам хипарската ти музика всяка нощ. Писта му е от неговите странни приятели, които седят пред вратата и дискусират някакви неща на висок глас в коридора. И прави живота млад. Явно го е отрепал заради това. Пича е решил да си реши проблемите и директно да го отрепе. Обаче много ми е чудно къде е скрил телата. Аз мога да ровя пушка. Охо. Така е ли вече никой не живее тук вече? Я да... това какво е? Маркуч за наргиле? Стига бе. Такива ли неща вече вкараха в играта? Амай мога да го... Да. Ей, обаче... Мога да го хвана, обаче... А, готово, извадих го. Просто да поразбутам тука. Да видя дали няма нещо отдолу. Няма. Аз просто искам повече кеш, за да си купувам готини неща в последствие. Лейка, та лейка не ти трябва, братле. Айде. Така. И най-вероятно трупът ще бъде тук. Мале! Мадре мия! Добре. Тук е станал тежък побой. А аз дали няма да трябва да подредя всъщност стаята, не да я разбутам. Че аз как тръгнах, я да проверя тук. Това чисто ли е? Чисто изглежда. Така. Оп. Това не е от тук. Ето така, да ги разкарам тези неща. Да не се налага после 100 пъти да върша някакви работи. Наркотици! Добре. Как да превъзмогнем агресията? Интересна книга. Пича явно е имал проблеми с гнева. О, паричка! Тъй. Тази работа ще си излезе офертичка. Само че, ако полицията ме хване, ще стане много зле положението. Аз стана кърваво вече. Така, ето казах ви. Ей, това що се разплёка така, бе? Аз просто исках да си я взема. Да я преместя насам, за да не се разкарвам. Нещо има на телефона, улика. I need to talk to you. Oh. Can't we just do it over the phone? No, we can't. Класово съобщение. Stop sneaking around and drag your ass over here. Easy, bro. I am on my way. I'm waiting. Ропе чакал. One of them is dead and the other one is screwed.
Добре, взимам го със себе си. А. Хора, чувам полиция. Давайте да чистим, че... Сега ще дойдат куките. И трябва да се чупи от тук. Това ще бъде яко, ако го направя да бъде за време. И да трябва да бързам. Мале, почвах да пляскам кръв навсякъде. Добре. Оле-ле. Хаос флипър, но... Крайм едишън. Нека изчистим това. Аз до сега само мопа съм използвал. Пък имам и... доста други инструменти май. Така. Добре, това лъсна. Ау! Петанце. Така. Абе! Ма това аз оставам следи също. Демит. Трябва да внимавам как вървя. Че да не чистя след себе си. Добре. Тази масичка я вдигам. Това от едната страна лъсна, ама от другата... не съвсем. Ей сега. Ако можех направо, щях да го изпера между другото. Оп. I need to clear the way first. А чисто ли е? Чисто е. Опаленка. Той е за тупе. Тъй. Аз мисля, че се справям чудесно. Като изключим факта, че блъскам всичко живо. Добре. Подреждаме. Падна на аргилето. Как китарата да вдигнем? Не! Не падай! Не падай, бе! Хванах я. Уля-ля! И за стената ще трябва да пляскам с мопа. Аба аз съм май в много опасен квартал, ми се струва. Айде. Стана леш. Трябва да я изсипя. Защо всеки път обаче трябва да я... изсипвам така? Няма ли как да я излея някъде? А, я вижте къде съм изтървал крак. Опаля. Трябва да изхвърля и буклука. Къде има буклук? Ого, я гледайте какво става на тук. Още нещо открих, още един телефон. Кейти! Може малко да закъснея, извинявай. Пича ще купува трева. Мале, мале, мале. Добре. Ясно, този е бил наркоман. Еми. Затова не се занимаваш такива неща, братле. Гледай сега какво е станало. Отрепали са те. Тук някой е цъкал белот. Гигантска колонка. Добре, мога ли да питам това наргиле как всеки път се озовава по-далеч и по-далеч от мястото, от което съм го поставил? Да, ето го буклука къде е. Как да го събера обаче? Аха, скофата. Добре. Събираме. Оу, с бутилка май са го пречукали. Добре, че не са използвали тези резачки, че... Оле! Ето го! Наръгане с нож, всъщност. Не е с бутилката, както си мислех. Да, и как обаче? Аха! Махай се от тука! По съседите. Идвам тук да довърша само. Мали, мали. Още следи. Още евиденция имаме тук. Някаква бележка. Така. Какво пише на нея? Цени. О, Тайлър му дължи 5к. Въй, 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 въй.
3 грама, кокаин... А, 20... Пените ли, не знам. Tyler owed him a lot of money. Да, видях. That's what their beef was about. Така. А то тук има окофа. Чисто. Нека поправим това. И да почистим назад. Преди да продължим напред. Ще скипам иначе. Така ли? Това не мога да преценя дали е по-бързо или не. Опаленка. Ама да, бързо чисти и то. Тук собствените си стъпки да почистя. Чакайте да измия сега гъбата. Браво бе! Какъв професионализъм от мен, направо нямам думи. Аз още насам не съм изчистил, пък до трупа стигнах. Маля, ма той човека бая е успял да избяга. Колко много кръв се е пролява тук, че... Май даже са попрекалили малко тия от създателите на играта. Това е нещо друго. Тези столчета най-вероятно са за тук. Да... Това ми показва. Аре де! Така... Айди този тук. Наргилето. За него нямаме точно. Тази масичка, един господ знае къде е била. Ох, аз се трябвало да унищожа буклука, който събрах. Аз го хвърлих през терасата. Този бонг трябва да застане тук. Китарата, ето тук. Сега ще го пресъздадем както си трябва. Без да знаем кое къде е. Опалянка на региленцето. Тия зелените да си дойдат на мястото. А така... Само да не блъсна наргилето, че... Пак ще трябва да подреждам. Имаше още едно зеленичко, къде е? Тези да ги върнем. Да не оставям следи. Никой не е ровил по тези шкафове. Не! Оф, писна ми с тази кофа. Понякога реализма не е най-хубавото нещо. И това, че мога да обръщам кофата. Аха. Ето го това последното. Аре бе. И това тук. Мръсно ли отдолу? Чисто изглежда. Така. С тази стая приключихме май. Да сложа колоната тук. Да дочистя тази кръв. И почти приключихме. Опаля, направо и него ще го измия. Така. Кръвта е почистена. Да погледнем този нож. Голяма ножка използвам, али това ми изкара къла. Damn, he's heavy. What now? I guess I put him in my trunk. Супер! Ще нося трупове! До колата си! Дано никой не зяпа. Че... Ще стане интересно. Така. Аз... Изобщо не се качих по тия стълби нагоре. Трябва да проверя какво има там. Глеждам се. Той изглежда, че все едно аз съм убиеца. Супер. Изобщо не го бъгнах. Добре, вътре. No need to thank me. Опаковахме го. Ето го и буклука.
Готово! Това може да се отвори от другата страна. Добре. Нека се върнем да видим какво сме изпуснали. Имаме още улики да откриваме. И кръв да почистим. Най-вероятно насам. Уо! Това не искам да го отварям. Още един труп 100%. Така. Кръвта е изчистена. Готови ли сте? Кейти! Майко мила! Добре. I feel sorry for you, but if cops were to come sniffing around, I could get in trouble. Mm-hmm. А, ето тук имаме и... Screw me over. Още малко... О, кеш! Въй. Бая кеш при това. Чакай малко. Може да открия още нещо. Кво е това? Най-вероятно ще е наркотици. Вилица. Как пък изпадна тази вилица? Заставай тук. Мале. А, пица. До сега ярох пица. Ще я сложа да се мие. Микровълновата няма нищо. Още ножки, ох. Чайте да внимавам с тия ножки, че... Ми добре. Дайте да свалим и това тяло. А тук ми пише, че 1% кръв е остарала някъде. Къде бе, луд? Аз мога ли да сляза оттам? В принцип, защо да не мога? Я чакай малко. Опа! Ето така. А, така. Само че малко по-бързичко, дали не мога. Още ключове. Same keychain as before. Да. Ще разгадаем тия истарегове. Още кеш. Бейсболна бухалка. Харесва ми играта. What the hell is wrong with people? Why do they accuse me of inappropriate behavior towards my plants? I love my plants more than anything. I would never let them... Той е дали освен цветя не отглежда и нещо друго? I've seen him selling some dead leaves to strangers. Той продава трева. Да, ясно. С ключа отворих това. Ей, сега се връщам да разбера какво има тук. Само да не... Ох! Само да не изпусна нещо. Добре, отваряме тази врата. И айде, багажника още едно тяло. А то най-вероятно има още едно ли какво? Що пише 0? О май гад, да. Има още тела. Тук. На това малко баскетболно игрище. Дали ще открием нещо? Мисля, че не. Окей. Трябваше да имам и фенерче между другото. Играта ми е малко тъмничка. А тук няма как да няма нещо. О, да. Наркотици. Това ако го ударя, няма да се отвори. Тази музика. Мале. И двата ключа за тук. Открихме го! Открихме тайната! Добре. И един пакет с кокаин. Я ти млъкни, че ми наду главата обаче. Абе, с тази лопата дали не мога да покупая малко? Не, за жалост. Еми, добре!
Бая кеш взех му тука. Давайте да се връщам горе и да намеря другото тяло и да дочистя. Да ни несете тези тук петна. О да. Готово, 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 готово. Свършихме тази работа. Сега трябва да си взема кофата обаче. Готово. И да се кача нагоре. Още улики. Ropes and Knots. Интересна книга. Още една касета. Айде да мъкнеш. Пича си отглежда трева на покрива. Майко мила, този клип усещам как ще бъде демонетизиран. Айде това да се налее. Мале, мале, и някъде има още едно тяло. Тази игра как ще я снимам, не знам. Така, мопът е мазало. За кръвта, айди, иди, приди. Ама, ей, ая, като знам как работи за наркотиците, в GTA ми беше правил проблем. Чайте да не ги показвам много-много. Тук също има кръв. Така. Е, добре, де, къде другаде? Аз не огледах ли всичко? Оп, още един пакет. Взимам си кофата и... Майко мила! The cops will find out what happened here sooner or later. This might lead them to Tyler. Остава, бе! Tyler will surely. Той я е изпотрепал. Мали, мали, мали. Using mop here is pretty much as ineffective as mopping around. Направо положението е леш. Should use a sponge. Чакайте това да го затъркаме с гъбата, ще стане по-бързо. Така. Оп. Добре. Готови сме, измихме. Чакайте само и това да изплакнем. Трябва да изхвърля кървавите картини. Що за изрод? Аз първо трябва да ги щупя. И после да ги събера. Добре. Имаме ли още? Имаме. Fucking psycho. Да, пълен психопат. Пича е рисувал с кръвта на хората. That's very vintage. Оле! Полароид. Дали има снимки вътре? Не ми показа. То те излизат, да няма как да има вътре, опа. Давай. Can't pick up anything with a full bag. Сериозно ли сега няма да мога да събера всичко? Много малко капацитет имам. Това не съм го счупил. Нищо, и сега ще се върна да го отруша. Така. Още един умрук тук. А така. Ай, събирай. Добре. Още една картина имаме, тази не я видях. What a rotten luck. To end up having to cover up for a serial killer. Майко мила. Добре. Събрахме буклука. Evidence обаче. Тук имаме още едно. Лична карта. Табита Конс, 2002. И сега имам още две улики, които не знам дали ще открия. От тука дали ще го оцеля, хора? Как мислите? Охо!
Мале, мале, мале. Направо да ме взимат в NBA. Ох, още пакети. И още пакети. Аз това го ограбих. Това не знаех, че ми зарежда. Помислих, че няма да се изхвърли. Нищо. Той ги е снимал. Изрут. Ми да, ама... Айде взимам и това тяло и се махам от тука. Надявам се да ми плати хубаво. Не видях колко пари ми е оставил, ама сега след като си свърша мисията ще видя. Я да им ще оцелим ли? Не! Я по-добре да не си правя експерименти. Така. Бързо да се чупим от тук. Интересно ми е как така... Никой няма да забележи, нали? Влез! Добре, влезе. Майдва полицията. Да. Sorry. Приключваме. Най-вероятно сега ще се разминем с патрулки. Не, има скип. Така. 46 минути. 100% кръв. 100% буклук. И 100% мебели. Перфектен съм просто. Открих ги и трите тела. А така, ус. $5000 плюс 3900 от откраднати предмети. Е, това е всичко, което съм откраднал. Основно са били наркотици и малко декорация. Ужас. Тайни. Минуса ми тайните. Това е XP-то, което взимам и имам 5 скил поинта. Някаква касета съм изтърбал. Добре, интересно. И получих няколко ачивмента. Добре дошли вкъщи. Един от двамата най-вероятно съм аз. Това е скил 3-то ми. Като мога да си подобря мопа. Мога да си подобря скоростта. И гъбата. Имаме водостройки. Инструменти, които все още не съм използвал. UV лампи, лампи, кофа, която искам да си подобря. Кофата ще я подобря. Аз препарат в кофите забравих да добавя. Тъмо се не види. Мога да си взема и стълба за тия по-трудните местенца. Нека си вдигна и това за стъпките, че ще ми изтрови нервите. Равномерно ще ги вдигам. И това е, нямам повече. Изхабих ги. Сега трябва да си намеря телефона. О! Здрасти, Рекси! Sorry, Dexter. А, Декстър! Time for a walk. Сладур. Доста добре са направили лобито. Някой ми звъни. Ало! Sorry to bother, but I have some good news. And some bad news. А, не ми харесва. Bad news first, Rob's boss, Big Jim, found out what we did. He's the scariest guy I know. Мали. But, here's the good news. He's not mad at all. In fact, he is so cool with what happened and is impressed by your skills, he'll probably hire you. So, yeah, good luck. Ще ме наемат за ФБР. This is insane. What the hell did you get me into, Tyler? Това тук са ми имейлите. Добре, я дайте да поспим, че това е семейството ми. Имам дъщеричка. Къде ми е леглото, бе? Ау. Това е много странно легло. Дъщеря ми... О, не, тя май е болна. Това ще има тъжен край. От сега ви казвам. Айде. Лягаме и преминаваме към следващия ден. Спа! No worries, pals. He's too dumb to suspect a thing. Loving familiar. Just don't chicken out at the last moment. Сега ще падне някое тяло в басейна, нали? Just shove it down his throat. Got it in the bag, guys.
Big Jim? More like a big pussy. Или в асансьора. Мали. В басейна е мале. Положението е леш. Добър чистач съм аз. Веднага трябва ми звъннат. Само че с тази задача ще се вземем със следващия път, разбира се, ако това видео събере над 3000 лайка. Също така коментирайте дали играта ви е изкефила и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.